Привет на всички! След доста дълга пауза отново сме тук, но трябва да ви предупредя леко, че вече нещата ще бъдат малко по-различни, тъй като повечето от вас знаете, че не мога да поствам всичко така както искам в YouTube или където и да е другаде. И се надявам, че успях да направя Patreon по начина, по който исках да го направя. И естествено, всеки един от вас, който иска да гледа пълните видеа и пълните коментари, които правя относно нещата, които правя, ще трябва да бъде в Patreon, тъй като много добре знаете, тези от вас, които вече сте гледали моите видеа, че моите видеа са леко така спирани от YouTube. С 2 страйка съм, ако получа трети страйк, канала ще бъде автоматично изтрит и така нататък, всичките глупости, и затова е необходимо да се преместя някъде, където няма да получавам страйкове за глупости. И това някъде, предполагам, надявам се, че е Patreon. Всеки един от вас, който иска да се абонира за моя Patreon, може да го направи с линка, който ще бъде оставен долу в описанието. Направил съм всичко възможно да бъде таксата минимална, за да може всеки един от вас да му бъде напълно спокойно и, така да се каже, почти свободно да се абонира за моя Patreon. Естествено, Patreon не ми позволява да направя минималната такса такава каквато искам, трябва да е по-голяма. За момента е настроена да бъде $3, но тези $3 аз искам да ги направя на един, тъй като смятам, че това е една уникално добра такса, или общо взето под това не знам дали може, макар че за момента не ми позволява и дори $1 да я направя. Казва ми, че recommended, димек препоръчената е $3 и не мога да я променя под тази. Но, както и да е, всеки един от вас, който има желанието, нека се абонира за Patreon и така нататък. А пък сега да ви кажа какво ще коментирам. Днес този коментар, който ще направя, е на едно ново предаване, което отново беше ми изпратен клип от един от вътрешните хора в Discord групата ни, който е Thunder. Thunder, благодаря ти, не знаех, че изобщо има такова предаване, а не предаване. И общо взето ще направя коментар на това, което се случва. Мисля, че за момента е излезнал само първи епизод. Предаването се казва Диви и красиви. Направено е, доколкото знам, от двамата пича, които правяха абсолютно всички интервюта на мадамите, които свършваха Ергена, или по-точно бяха изгонени от Ергена. И всичките ходеха в тяхното предаване. Предполагам, пичовете се разбират от работа, предполагам, че са подписали договор с някаква продуцентска къща, или пък те са си направили такава, което е чудесно. И общо взето сега ще видим какво предаване, какво реалити са направили. Единственото, което разбрах от Thunder в коментар от Discord, в смисъл коментар в Discord групата ни, той само споменава, че е нещо от сорта на предаване, което става въпрос за свингари, което е било направено от Playboy преди години. Сега ще видим за какво става точно въпрос. Най-вероятно това е било така шеговита вметка от негова страна, което е напълно нормално. Общо взето всички сме възрастни хора в моя канал, така че може да си отправяме такива глупави, леко сексуални шеги, въобще не се притесняйте за това нещо. Въпросът е да се забавляваме всички заедно. Сега нека да започнем самият първи епизод, да видим за какво става въпрос. И както знаете, реакциите ми ще бъдат напълно органични, нещата не съм ги гледал предварително и така нататък. Общо взето това е. Насладете се. Нека да започваме.
Те са красиви. Те са необвързани. Те не страдат от липса на внимание. Те са истински секс богове. Това лято ще ви пренесем в романтичната обстановка на Аполония, Кажи си Зопо, бе. за да ви разкажа една приказка. Приказка за 14 напълно непознати мъже и жени, които ще преминат през бури от емоции и куп вълнуващи предизвикателства. За да открият цената на любовта. Ще разкрият ли чувствата си? Ще устоят ли на изкушенията? Ще бъдат ли разбити техните сърца? Ще могат ли да намерят своята перфектна половинка? Всичко това предстои да изживеем заедно с вас. Настанете се удобно. Започва Диви и красиви! Хей, аз съм Симона. Мисля, че характера, погледа и усмивката са най-силните ми черти. Доста често мъжете се притесняват от мен само като ги погледна. Мислят си, че съм много големи играчи, но аз обожавам да разбивам сърца. Не обичам мъже, които ми се лензят и постоянно вървят след мен като кученца. Търся мъжкар, който като влезе в стаята буквално да промени атмосферата само с присъствието си. Радвам се, че се е сложила доста грим на лицето или че са и сложили доста грим на лицето. Тялото, нали, показва си го, така нататък. Имаше бърз текст, който пишеше мацката, което означава, че най-вероятно някаква плеймейтка, плейбойка, плей нещо си там или каквото и да е, с нещо такова е известна. Прескачането от музика в музика беше отвратително. Красив, умен, интелигентен. Ерос ми е първи братовчет. Няма жена, която да му отрязва, защото визията не е най-силното ми качество. Той каза, че визията му не е най-силното качество, дано да не е. Между този е абсолютно 100% копия на Ергена Олигофренски от Ергена. Колко ми даваш? Добре, когато говорите с някой, никой не правете. Особено ако сте мъж. Как сте? Много добре, ти? Йордан, приятно ми е. Йоан, много ми е приятно на Супер, мен. Йордан, Симона, приятно ми е. Изглеждаш страхотно. Благодаря ти. С какво занимавате? Айде сега да чуем той. Аз съм по принцип. Абе, За мен лично е много важно първото впечатление. Личи си защо, нали? Мразя да губя, съответно обичам да печеля. за всички жени, които са майки. Дами, изключително много се извинявам. Ама извинявам се, яко, разбирате ли? Ама, моля ви сега да спрете да бъдете толкова прости. Кой си ти? Аз съм Николай. Да, ама виж сега. Моля? Нека да не си личи. Не, така съм се родил. Пича се извинява за това, че го дразнат очите и иска да я с очила и тя му къде да ти вида очите. Ако някой мъж, жена или насреща почне да ви говори по този начин, да знаете, че това не е човека за вас. Един мъж може да ми спечели само с внимание. Трябва да е обсебен от мен. Аз изкарвам доста пари, затова бих искала мъжа ми да получава поне толкова, колкото и аз. От това предаване бих искала да получа максимално количество емоции, преживявания и разбира се да си намеря сродната си душа. Главата търси разум, газа търси приключението. Жените искат пари, аз им ги давам. Не случайно съм баджанак с Кристиано Роналдо. Играеш грубо. Не играя грубо. А ти постоянно ме следиш, май, от началото, и се опитваш да ми правиш забележки. Да. Не дей. Що? Защо съм? Не дей. На здраве. И какво? Разпитвай, питай. Давай. В смисъл да го казвам директно, нали? Няма нищо да ми казвате определено. Как сте мацки, готови ли сте за любовен арест? Какъв вкус? Изключително дива, магнетична и гореща. Пожар с градата. Ако трябва да избера едно условие за мъжа до мене, то това е той да бъде красив, защото иначе просто не се чувствам комфортно. Да му ми запали главата, защото и мен не ме слуша. Общо това означава, че има ментални проблеми. Омръзнало ми от повърхностни жени. Така, тя ме спечели с това, че тя наистина е много емоционална и казва каквото мисли, няма филтър. Аз преди я гледах по телевизията и си мислих, че това е прекалено. Не, че нещо, ама по-такива кринж бирол не съм виждал до момента, честно.
Супер много е така, до един всичките да са мега яки. Добре, сега ще ви споделя едно нещо за себе си. Знаете ли защо аз не ставам за водещ на такова предаване или на каквото и да е предаване? Те, надявам се, виждате и така нататък това, което коментирам. Разбрали сте точно какво искам да кажа, не да си помислите някакви глупости. Тези от вас, които сте дошли в Patreon, благодаря за подкрепата и ще се видим следващият епизод. Айде, чао, чао!